В игрите на родолюбието ще участват два отбора, наречени комити и четници. Те ще са съставени от по шестима играчи, които ще се състезават в три игри – Героите на България, Великите исторически събития и Музейни богатства. Същността на играта е да се свържат изображения на великите исторически личности на България с кратко описание на тяхната дейност, да се свържат исторически събития с датите на тяхното случване, да се познае за кой музеен експонат е конкретното описание. Игрите ще са за бързина и точност. В тях могат да участват отбори на ученици от 4 до 12 клас. Предвижда се да се включат и по-малки ученици заедно със своите родители. Този проект е последния, който Регионалния исторически музей в Смолян защити пред Министерство на културата. Той ще бъде финансиран с средства на Министерството и се надяваме да допринесе за научаване на нашата история. Игрите ще стартират в средата на октомври. До тогава се набират участници. От музея подготвят и награди за победителите.